Кога за последно каза на партньора си, че го обичаш и е ценен за теб? Без повод, просто защото го чувстваш. Помниш ли когато се влюби? Качествата, заради които реши, че това е човека за теб. Къде е този спомен сега? Може би е скрит дълбоко под пластове разочарование. Може би сега виждаш само човек, който те пренебрегва, не ти помага и не те цени. Но ето я и тайната. Твоят партньор е твоето огледало. Ако ти не виждаш неговата стойност, това е защото си забравил за своята собствена. Ако ти не си ценен и важен, то той отразява това усещане обратно към теб. Ти си този, който трябва да се оцени и да се постави на първо място. И чак тогава отражението на твоя партньор ще се промени. Чрез констелациите можем да открием кога и защо си спрял да се виждаш. Ако има желание, пиши ми.